Здравейте, приятели! Поздрави от Пчелин Кайнак! След удата на предвара тази година и големите упражнения, които се наложи да правим, тъй като тази година имаше от всичко по много, най-накрая дойде време за заселване на прозрачните кошери. Ето тук сме оставили отводчиците и с много голям зор направихме ето тези отвори, тъй като имаше профили отзад и тези два отвора. В отвора сложих водопроводна тръба, заперчатих я от тази страна от края, за да не влиза влага, и с силиконче попълних микроотворите. От другата страна ще я покажа как е. И започваме. Не знам как ще стане работата, просто ще импровизирам. Защото такова нещо до сега не съм правил. Не знам какво ще е поведението на пчелите вътре в помещението. Сигурно доста жила ще отнеса. Но започваме и да видим какво ще стане. Ето набързо такива прелчици успях да скова и смятам да ги монтирам ето така. Все пак да имат удобства принцесите. Трябва да им е хубаво. Айде да се залагам с монтирането и после ще се включа. Нарочно ги разминах по височина. Станаха. На фона на долните прелки, които тепърва ще трябва да заселим. Получи се. Ето го прозрачния кошер с свалени стъкла. Ето тук е отворчето. И сега започваме да го настаняваме. Взимаме ето тази отворчица. Даже няма и да и затварям входа. Доста тежка. Ще спра видеото и след малко ще се включим пак. Сега окачихме на площадката. Ще използваме... Няма да използвам пушалка. Аз ще използвам... В едната туба има мистерия, а в другата има чиста вода. Ще се опитам да се справя с двата продукта.
Падат ли? Не. Аз съм с толкова тънък панталон, че ако решат да ме нападнат, ще ги усетя веднага. Оле, запечатали. Браво. Те са тръгнали. Водка. Оле-ле. Сега, за да им е по-комфортно на пчеличките, ето тук, не знам дали се вижда, това са извъртяни плодникови рамки, като ето тази част не сме разпечатали, а сме разпечатали само долното. Така по този начин създаваме изкуствен венец на пчеличките, тъй като когато сложим празна извъртяна майка, майката осеменява най-горе, защото е най-топло и се получава венец-убиец. А така по този начин, като не сме извъртяли този мед, тук отгоре се получава медовия венец. Сега ще им поставим тази в средата. Сега ще пръснем още малко с мистерията, за да са спокойни. Очаквах по-голямо нападение. Наистина очаквах по-голяма агресия от пчеличките, но явно мистерията си върши работата, като ги успокои на 100%. И докато си работих с мистерията, за да успокоя пчеличките в отводката, сигурно над пчелина е минавал някой рояк. Вятър е разпространил аромата на мистерията и ето го рояка, точно зад пчелина, започва да се навърта над нас. Както се вижда, активността не е от отводката, ами точно над пчелина, в същия момент, в който ние работим, е минал рояк и мистерията го свали. Като рояк се дигна. Тръгна да си ходи. А? Тръгна да върви на някъде. Кой? Рояк. От водката. Къде да настане? От тук са. А?
Мислиш, че не са от тук ли? Не. Не са от кутията? Не. Ми да, от кутията обема влезна вътре. Там, където е жълтия капак, беше нуклео с водката. И като пръснах малко от мистерията да ги успокоя, явно този рояк защото дойде от тук, отгоре, е бил над пчелина и със сигурност аромата на мистерията го привлече. Малко се разхвърля. Явно мистерията или там, където беше нуклеусчето, има някакви феромони. Малко се разхвърля, ама ето я майка. Ето я майката. Къде си, бе? Ето съм в дупито. И сега ще я пуснем вътре. Майката беше голяма, хубава майка. Еми така е пчеларство. Почваме да правим едно, то става друго. За да запълним 9-рамковия прозрачен кошер, ще трябва да допълним с няколко празни рамки, но както казах, тези рамки са извъртяни, като са разпечатани само долните 2/3 от плъдниковата рамка, за да може отгоре да остане изкуствен венец, за да ни е по-спокойно на нас, а пък и на пчеличките ще бъде много по-комфортно, като си имат хранителни запаси над пилото. Както казах, това е много хубав трик, тъй като избягваме получаването на меден венец убиец. Меда си е там, майката няма да пронесе до горната летва на рамката и по този начин ще принудим майката да снася 4 пръста по-ниско, като над пилото остава хубав венец. Този трик го препоръчваме на начинаещите ни колеги. Вярно, няма да извадим 4 пръста мед, но пък това ще ни се отблагодари многократно за през зимата, когато пчеличките ще се чувстват комфортно, а пък и на нас ще ни е спокойно, като знаем точно с колко мед сме ги оставили. Трябва да допълня, че тепърва нашите пчели ще събират мед. Тепърва при нас е медосбора. Една шепа пчелички загубихме по прозорците. Ама ние ще се опитаме да ги изкараме. Ето това е. Загубените пчели. Това път стана по-лесно. Днес ли ти помагам? Не. Ще ги оставиш ли отворени отпред днеска? Да. Моля, влиза в кутията, да знаеш. Да. Той дойде отзад зад пчелина.
Ние знаеш как го извикахме този рояк? Като напръсках с мистерията да успокоя пчелите Оли, да. горе и той е летял над нас и дойде. Да. 100%. Вече ме спря. Дано да им е добре тук на тези принцески. Сега дойде ред и на втория прозрачен кошер. Отваряме втората отводка. Напръскваме с чиста водичка, с пръскачка, която прави хубав фин облак. Ето това за някой клиент, който гледа. Ето това е прополиса. Да знае. Всички пчелари знаят какво е, но ако гледа в видеото някой клиент, ето това е прополис. Това е уникално вещество, което е като панацея, лекува почти всичко. Ето го прополис. Ето това е прополис. Пръскаме с мистерията да се успокоят, за да не използваме пушалка, да не опусваме помещението. Дано не свалим още някой рой, че нямаме вече къде ги слагаме. И сега да видим тази отводчица. Как се е развила. Много е заклеяна. Оказва се, че пчеличките в тази отводка имат силно развито чувство за правене на прополис. Всичко е много заклеено и ще трябва да извадим средната рамка, но това е много опасно, тъй като може да убием майката. Току-що снесени яйца и старо пило. От тази страна е същата работа. Какво ме е интересно? Крайните пити. Тази ще ви взема. Медец. Запечатан. Бих го пробвала. Както казах и при предишния прозрачен кошер, пълните медови рамки ги слагаме най-отгоре, за да могат да си ги допълнат и да ги запечатат. Как да не работиш с диви пчели? Как? Всичко. Като по учебник. Просто са перфектни. Сега ще махна. Надградили се. Не си имали къде да градат, нали? Ага. Колко 9 рамки. Нали? Да.
Отново ще трябва да допълним с показаните в предишния прозрачен кошер рамки, за да може да създадем обем и комфорт на пчеличките. Точно и това беше причината, заради която забавихме заселването на прозрачните кошери, тъй като трябваше да имаме възможност да извъртим плодниковите рамки от кошерите, които бяхме демарирали, за да може да създадем изкуствения венец и да имаме хубави рамки, с които да разширим отводките, нанасяйки ги в прозрачните кошери. Иначе, лично за мое очудване, цялата процедура протече супер гладко. Това си го обяснявам с наличието на мистерията, която страшно много успокои пчеличките. Много лесно се работи с нея. Няколко впръсквания ги вкарва в такъв покой, в какъвто покой работата на пчеларя е направо песен. В бързането забравихме да поставим хранилката и за да не се получи излишна кухина отгоре над пчелното семейство, бързаме да поправим грешката си. В помещението буквално изпуснахме една шепа пчели, които се ориентираха към прозорците и по този начин ще ги ловим лесно и ще си ги пуснем на свобода. Заселихме ги. Честно казано, очаквах по-голяма лудница. Това са пчеличките, които изпуснахме. Тук има още няколко. Но тъй като предвидливо монтирахме ето този вентилатор, който сочи към вратата, да ви кажа, много добре насочва пчеличките и пчелички се чистят самички. А същевременно не позволява пчели да влизат отвън. Дано да си намерят прелката и да започнат да работят. Ето го и нашия новодомец. Така не бе хващал рояк. Но всяко нещо си има първи път. Няма ги вече. Всичко е влезнало вътре. Сега с този рояк ще го изкараме от капана и ще заселим ето този лежак. Малко водичка, малко мистерия, да се успокоят. Дано да съм сложил хубави рамки, защото добре е капанчето според мен. Направили си и търтило пило. Такава била питата. Тук са градили. Тук те са се градили. Има празни маточни чашки.
Ще сложим пак такива 2/3 разпечатани пити и извъртяни. Добра и тази. Да видим това ситуация тук. Само далаци. Сега ще се опитам да ги сваля. Разни дълъчета. И тук има хубаво пило от тази страна и от тази страна има хубаво пило. Ще им сложим още една такава пита и една хубава медова пита. Сега тези вътре ще ги напръскам хубаво с вода, за да им намокра крилата. Когато ги изтръскам вътре в помещението, да не се разлетяват. Да. Пак ще ги напръскаме с чиста вода, за да може като ги избутаме да не могат да летат и да напълнат помещението с пчели. Като последна рамка поставихме преградна дъска. Това е важно да се уточни, за да ограничим семейството в рамките, които сме му поставили. Но поставянето на преградната дъска е станало в момент, в който камерата не е била включена. Поради тази причина не може да го видите, за което се извиняваме. Обаче аз си мислех, че тук ще останат летящи пчели. Но явно няма. А прелката си е разпознаха бързо. Ето и другата.
И явно това разстояние не е чак толкова голямо, за да се объркат. Явно си намериха входовете на новото жилище. Това е всичко от нас. Бъдете здрави и си помагайте. До нови срещи!